Божидар Димитров от 9-ти клас ще разчетем Маринкина песен на Бай Георги Иванов. Божидар имаше много малко време да я погледне вкъщи тази песен. Буквално преди малко я е послушал и си е набелязал най-важните неща. Но ще те постараем да бъдем максимално близки до оригинала. И вече като я направим както е оригинала, можем да поговорим за нашата лична трактовка и поглед върху мелодията. И как можем да я разнообразим. Пробей! Добре, само едно нещо. Стигнали сме до ре. Хубавото е, че тази мелодия не е толкова богата на тонов обем, на тонове, но пък е много богата на орнаментика. И сега, ако претрупаме в кратко време много телери, просто обезцветяваме така, посиляваме орнаментиката. Затова нека да разнообразим. Вместо да правим телерче като началото, ще правим. И ето го телер. Само до тук. Добре. Добре. Да опитаме да съединим. Ре ми. Добре, само накрая. Вече започваме с телера. Сега. Ето тук имаме наслояването на тези телери. Добре. Можем да го започнем с първи пръс, обаче отникаме. Да. Пробай пак. Аха, да, тук се палят. Добре. Само че през фадия си. Ла, сол, хлопка. Добре, дай да повторим цялата си.
първо четене много добре. Смятам, че в началото не трябва да се изисква абсолютно 100% достоверност, нали? А сам ученикът да усети докъде може в момента да се съсредоточи върху даден орнамент. Затова в следващите уроци все повече се доближаваме до това, което е оригинала. И вече някъде ще се намери по средата балансът между оригиналът и неговото лично усещане. Браво, Бошко!